заключителния момент от проекта Младежа за силна демокрация, който е промоционалната програма за изпълнение на младежки дейности по член 10А от Закона за хазарта. Представяме неговия финал. На 1 декември 2023 година Фондация Икономика и право сключи договор за безвъзмездна финансова помощ с Министерството на младежта за проект Младежи за силна демокрация. Договорът е номер 250073 от 1 декември 2023 година. Той е финансиран, както вече споменах, по Националната програма за изпълнение на младежки дейности по член 10А от Закона за хазарта. Проектът е с продължителност 6 месеца, като дейностите се изпълняват в периода януари-1 юли 2024 година. Размерът на одобреното финансиране е 62 162 лева. Финансирането от програмата е 100% и не се изисква никакво допълнително финансиране от бенефициера. Дейностите, които бяха осъществени по проекта, са 7. Първата от тях е организация и управление, втората мерки за информираност и публичност по програмата и проекта, третата проучване и анализ на нуждите сред младите хора относно нагласите за тяхното включване в национални и местни младежки политики. Четвъртата дейност е свързана с провеждането на младежки фестивал за изкуство и спорт "Ти можеш", а петата – провеждането на неформални обучения за личностно и професионално развитие на младите хора. Дейност 6 – провеждане на събития, симулации и на дебати с цел обучение за налагане и утвърждаване на политики. И разбира се, както всеки проект, и тук има дейност 7 по проекта. Основната цел на проекта е да се представи възможност на младите хора да получат знания, възможности и опит, които да подобрят тяхната успешна интеграция в обществото и да ги превърнат в активни и отговорни членове на демократичното общество, които да станат и агенти на промяната към по-добро. Специфичните цели на проекта вече са обвързани с стратегически и оперативни цели на Националната стратегия за младежта, а именно специфичната цел номер 1 – насърчаване на неформалното обучение с цел повишаване на достъпа до неформално обучение за развитие на ключови компетентности. Специфична цел 2 – насърчаване на заетостта и подкрепата на млади хора, които не учат, не работят и не се обучават. А специфична цел номер 3 е насърчаване на ангажираността, участието и овластяването на младите хора в процеса на вземане на решения на местно, национално и европейско ниво. Нека да се спрем на специфичните проектни цели, като стимулиране на участието на младежите за пълноценно участие в вземането на решения на всички равнища въз основата на широк социален и политически консенсус в подкрепа на управлението. Друга специфична цел е укрепване на достъпа на младежите до права, така че те да могат да участват във всички форми на младежкото гражданско общество и да разчитат на благоприятна среда за пълноценно упражняване на човешките си права и свободи, включително и да участват в формулирането на конкретни политики, механизми и ресурси, които касаят тях. Друга специфична проектна цел е повишаването на знанията на младежите с цел стимулиране на тяхната демократична ангажираност. С настоящия проект с особен фокус са обхванати младежи, включително от групата НИИЦ, такива, които нито учат, нито работят, младежи с ограничени възможности, в неравностойно положение, младежи от малцинствата и младежи с специални образователни потребности, както и младежки работници, чиято цел е да работят с тях. Това са целевите групи по проекта. Очакваме те да касаят младите хора, защото те представляват основен ресурс и имат определяща роля за развитието на бъдещето на обществото. В настоящия проект бяха обхванати младежи от различни възрастови групи, както вече споменах, НИИЦ с малки възможности, в неравностойно положение, в малцинствата или с специални образователни потребности, като условно те са разделени на 3 възрастови групи от 15 до 19 години, от 20 до 24 години и 25-29 години. Също така в проекта бяха заложени дейности с младежи от групата НИИЦ, които са безработни или икономически неактивни. Дефиницията е според Международната организация на труда или не участват в никаква форма на обучение или курс за квалификация. Идентифицираните нужди и проблеми на тази група са на базата на проучвания и доклади в България, сред които и
Детския фонд на ООН УНИЦЕФ. Лицата от тази група срещат затруднения в училище. Друг проблем на подхода при търсене на работа е липсата на увереност в собствените възможности. Това пречи на тези младежи, които условно наричаме с абревиатурата NEEDS, да се реализират, защото затруднява представянето им пред потенциалните работодатели. До голяма степен профила на младежите от NEEDS групата се препокрива с профила на младежите в неравностойно положение, младежите с специално образователни потребности, тези с ограничени възможности или от малцинствените групи. Настоящата програма се управлява от Министерството на младежта и спорта. Съответно и проектът Младежи за силна демокрация цели укрепване на достъпа на младите хора до права. Така че младежите и всички форми на младежкото гражданско общество да могат да разчитат на благоприятна среда за пълноценно упражняване на всички свои човешки права и свободи, включително конкретни политики, механизми и ресурси, които се отнасят от тях. Сега ще се спрем на изпълнените дейности с младежко участие. В рамките на проекта бяха проведени 6 броя неформални обучения в Дупница, Монтана и село Владимирово, област Монтана. Само ще отворя една скоба, че според годишен доклад за младежта на Министерството на младежта и спорта от 2021 година, неформалното образование все още е с много ниски нива на пробив сред младите хора. Настоящата дейност кореспондира пряко с идеята неформалното образование, именно младежите да търсят тези алтернативи за учене, възможности за учене и развитие, независимо, че не получават образователна степен. Ниските нива на самоинициативност или търсене на възможности за неформално образование алармират, че трябва да бъдат взети мерки към налагане на разбирането, че неформалното образование дава много възможности. Например, позволява на хората да се справят с определени здравословни, личностни, когнитивни, емоционални, образователни или други социални дефицити и че неформалното образование чрез алтернативните пътища за учене и обучение повишава собствения капацитет за справяне с реални или потенциални социални рискове в живота. Друго, което може да се спомене е, че основните неформални образователни модули, в които младите хора се включиха в рамките на този проект, бяха в областта на гражданското образование и човешките права, неконфликтно общуване, изправяне с агресията, музикотерапия, кариерно ориентиране, здравословен начин на живот. Всичко това по чудесен начин допълва това, което те получават като знания и умения в училище. В всяко от обученията се включват около 30 младежи от целевата група, 19-29, като задължително бяха включени минимум 10% млади хора, които са с по-малки възможности, такива от групата NEEDS. По проекта бяха заложени и изпълнени също и 2 броя симулации на дебати, съответно един в град Дупница и един в град Монтана. Събитията бяха присъствени и бяха обхванати 2 териториални единици, област Монтана и област Кюстендил. Това действие подкрепя използването на алтернативни, иновативни, интелигентни форми за младежко участие, включително разширяване на младежкото участие в различни сектори и пространства, отварящи пътища за активно участие на млади хора от всякакъв произход. Симулациите с младежко участие се използват активно за обучение, за водене на диалози и дискусии между младите хора и лица, вземащи решения. Като конкретен резултат, младите хора могат да придобият умения и самочувствие, да накарат гласовете им да бъдат чути, именно чрез дебати, формулиране на позиции, предложения и препоръки. В рамките на проекта бяха проведени симулации на дебати сред младежите от 15 до 19 години, които имаха за цел да стимулират младите хора да участват активно при формулирането на политики на местно и национално ниво. По време на дебатите младежите дискутираха по темите трябва ли да се разреши гласуването от 16 годишна възраст и какви са възможностите на младите хора да влияят или да помагат за формулиране на общинска политика. Разбира се, имаше дебати и по други теми, свързани с младежко участие в обществото. Младежите получиха напътствия как да водят дебат. Демократичните държави се нуждаят от граждани, които поставят критични въпроси, изразяват своето мнение, но и умеят да изслушват другите и да се отнасят към техните възгледи справедливо и безпристрастно. Дебатът е дума, която е с френски произход и означава продължително обсъждане и разискване на даден въпрос с един или повече събеседници. Именно това умение е ключово и много важно в демократичното общество. И дебатът в самата си същност е форма на излагане на даден аргумент, в който първо се разглежда една страна на въпроси или твърдение, после се обсъжда и противоположната гледна точка, антитезата.
може да последва по-нататъчно опровергаване от страна на другите събеседници, докато се предложи достатъчно основателна причина и на двете страни за направата на коментар и задаване на предложение. Това научиха младежите по време на симулацията на дебатите. Това, че дебатът всъщност е синоним на дискусия и двата термина събират в себе си значение на структурирано упражнение, с което се занимаваме непрекъснато и в личен и професионален план. При професионалните дебати обаче има определено време за всеки говорещ, а главната му цел е да защити дадена теза. Всичко това се прави с цел да се разгледат всички аспекти на даден въпрос и публиката да придобие лична позиция с ясен характер. След това публиката може да изрази мнението си под формата на индивидуални изказвания в подкрепа или опровержение на едната или другата страна. Възможен, разбира се, и вариант като крайно гласуване от името на публиката, с помощта на което се взема решение дали да се подкрепи или да се отхвърли предложението, или въпрос, който е бил разискван и е бил предмет на дебата. Интересни бяха и дискусиите, трябва ли да се гласува от 16 годишна възраст. По време на симулациите младежите получиха интересни факти за това, че през март 2022 Европарламентът намалява възрастта за гласуване на 16 години за всички държави, които са в рамките на Евросъюза, освен ако самите те не решат нещо друго. Повечето държави, включително България, знаете, че за сега не дава тази възможност, затова правото на глас се получава при навършване на пълнолетие, което в нашата страна е 18 години. 10 на брой обаче са държавите, 5 от които в Европейския съюз, където прагът за гласуване е по-нисък. Австрия е първата страна, която направи тази промяна през 2007 година и до сега там право на глас се получава с навършването на 16 години. Същата възраст за гласуване на европейски избори довеждат по-късно Малта и Белгия. Гърция пък дава на 17 годишните младежи право на глас, но единствено за национални избори. За регионалните там правилата са по-различни. От 2023 година и Германия претърпя промени на изборните си правила. Там право имат всички родени преди 2008 година. Интересна инициатива в рамките на нашия проект беше фестивалът за изкуство и спорт "Ти можеш". Всъщност по проекта бяха реализирани два броя фестивала с младежко участие. Целта на фестивалите бе да се промотират възможности за спорт, култура и изкуство, като в тях вземат участие популярни изпълнители. Фестивалите бяха проведени на открито. Целта беше да се предостави възможност на младежите да се запознаят с различни видове изкуство, театрално, фолклорно, музикално, литературно и други, както и с различни видове спорт. Фестивалът "Ти можеш" в град Монтана се проведе на 26 юни, период, в който се провеждаха и честванията на празника на града Свети Дух. Специален гост-изпълнител беше популярната певица Виктория Димитрова, която представи част от своя репертуар пред присъстващите младежи и граждани. В фестивала също взеха участие ученици от 4-то основно училище Иван Вазов, които изпълниха солови и групови песни. В рамките на фестивала бяха осигурени и шатри, където се осъществиха младежки работилници. Това са участници, които са включени в творческите дейности на фестивала и, разбира се, резултата от тяхната творческа активност се вижда на снимките. Какво се случи на младежкия фестивал в Дупница? Той се проведе също на 26 юни в двора на средно езиково училище Свети Паисий Хилендарски. Там специален гост беше Камен Воденичаров, който освен, че изпълни популярни парчета, осъществи и интересна дискусия с присъстващите младежи. По време на фестивала също се изявиха ученици от училището, които представиха солови и групови песни. Другата дейност, която е важна и полезна за всички, които се интересуват от младежката тема, е проучването и анализа. В проекта бе заложена точно тази дейност да се анализират съществуващите активни политики, фокусирани върху младежите, както на местно ниво в област Монтана, така и в област Кюстендил. Проучването и направения анализ имаха за цел да отразят реалистично и обективно текущото състояние на местно ниво по отношение на водените политики за младежко развитие и нивото на участие на младежите в процесите на формиране на политики. Чрез проучванията беше анализирана готовността за включване на младите хора в национални и местни младежки политики, удовлетвореността им от тяхната самооценка,
Тези резултати могат да дадат посока за размисъл относно активността на младите хора, техните очаквания за реализация в България и в голяма степен могат да бъдат използвани за ранно алармиране относно проблемите в реализацията на младото поколение и на пазара на труда. Това е финалната презентацията. Благодаря.